И здравейте, приятели на Brothers Game, аз съм SMBG и това е втори епизод на нашето оцеляне в Unturned. И както виждате, последния път умрях, мисля, че беше от тук до това пристанище. И сега съм на отделен остров. Изобщо, много далеч съм. И събрах малко ресурси, защото няма смисъл отново да гледате как се разкарвам наляво надясно. Намерих тази резачка, но тя вече е щупена. Да, се чудя дали да я пазя. Не знам, не ми трябва вече. Имаме храна, пушка. Имаме лък, въдица, фенерче, нож намерихме също и тази раница. И да, намерихме и това ТВ. И така. Повечето неща ги намерихме тук в това селце. И да. В момента зомбите са разпалнали от последното ми влизане в играта и се чудя. Това е това чедър за какво ми е. За какво ще ми е. О! Това финерче е на здраво напълно. Значи това вече не ми трябва. Имаме си по-хубаво. И сега ще пробия и тоя. Тук няма нищо зад мен да ми е изненада. Още един удар. И да, умря. Швейцарско ножче. Добре, ще го вземем, защото ще ни свърши работа. Още една въдица. Не ми трябва. Да. Добре. Да видим на другите места какво се е ендал наново. Само тези, които са, не мога да ги разбера, защо толкова много пъти трябва да ги удара, за да умрат. С какво са по-силни. Така. Трион. Добре, добре, не е зле. Така, даже аз мисля, да, това нощ ще го оставя тук, ето така. И да видим какво има на другите места. Той дори не успя да го удара по-начално. Ето така. Нещо тук. Друго. Тая храна. Това картоф. И мога ли да го идем в суров? Явно да. Но нямаме нищо за пиене, което не е много добре. Опа. Дори не мога да го отцеля. Оооо. Как го изпах само. Добре, тук да видим нещо ново да има. Това хляб. А, добре. Тази стрела е също добро стояние. Но мисля да не се занимавам с всичките зомбита, а да продължа към ето този град. Да видим там какво има. Нещо друго, дали интересно мога да намеря или да се чупя от тук. И две наведнъж. Вау. Тото с не мога ударат, ей. Тя са много бъгави. И ако ме удари, ще ме зарази. Затова трябва да се пазя. Добре, аз не мога да го целя. Нещо.
вижте го как ходи настани и изобщо не идва към мене и... Изобщо много бъгаво. И докато не съм сетил, ще ме удари и ще ме зарази и умирам. Нещо друго. С он се изобщо не ми се и занимава. Защото... Много бързо... Тича и... Не ми се иска да рискувам. Така... Това гребло... Абе, не е зле. Добре, нямаме нищо за сега за пиене, но... Надявам се нещо да намеря. Става вечер. И аз ще се отправя към града. И да, ще се видим когато стигна там. Добре. И направих най-голямата тъпотия. Ето оттам тръгнах. И да, качих се на моста. О, боже, боже, боже. И така, намерих някои неща, като ето този хокен стик и сок, който веднага ще изпия, защото съм малко зле с течностите. И да, обрах това училище и убих няколко зомбита. Но тук не виждам нещо друго интересно. Това сок много време е седял тук. Със сигурност. Но тази раница... Не знам. Добре. Ще вземем нея. Защото... е по-здрава. Но... Доколкото пък виждам, не знам, не съм сигурен, че... Аз ще я запазя за сега, защото имам чувство, че има по-голямо хранилище, така да кажа. Не знам. Така. Мисля, че тази пушка просто не ми трябва за сега. Затова ще я махна. И ще се оставя ето така тук нещата. Това го оставяме тук. Сега да се преборим с ето това зомби. Майко, нищо не се вижда. Не знам вие какво виждате, но аз почти нищо не виждам. Даде ми въже, добре. Единствената трудна борба ще е с ето онова зомби, което е тези, които са крекнете, изкачат и тичат много бързо, а сега вечерта не се вижда добре, така че просто няма да се занимавам с него. Не ми се умира пак. Тази кола има по-малко горево от... Добре, не ми трябва сега. Мисля да видя в тази къща какво има. Първо да огледаме. Мисля, че няма никой вътре. Отзад има едно зомби в двора, което ще убия. Ако успя да го видя. Така. Цак. Така. Добре. Вече е убито. И мисля, че няма нищо в... никой в къщата. Но все пак ще проверя. За по-сигурно. Ох, защо не мога да скоча? Добре, както и да е. Ще рискуваме. Тъй, това фенерче не е здраво. Много. Не ми и трябва.
Бе, няма никой тук. Явно. Така че ще видя какво има тук. Бинокъл имам вече. В хладилника няма нищо. Този морков. Опа. Не, това не е добре. Добре, този сок ще го взема, защото ми трябва течности, а аз нямам никакви. И то тогава се е развалило повечето в тази къща, така че... Няма просто... Какво да говоря. И да. Ще видим какво има в тази тук къща до нас. Ще търся някъде в... Явно в това граче, не знам дали не съм видял всичко, но ще търся някъде... как наречена клиника, защото ми трябват хапчета да си регенерирам живота, защото съм на 30 кръв и да, така да се огледаме, няма никой, предпазлив съм, защото вече умрах няколко пъти в първи епизод и не ми се иска... О, как ми е стресна! Ау! Добре, просто аз не го виждам. Добре, това не е добре, това не е добре, това не е добре. Не планирах така нещата да станат. И съм на 15 кръв вече, което е много зле. Добре. Това зомби, не знам просто откъде се появи, но... Не знам, стресна ме много. И тук това... добре, това изобщо не го планирах да става по такъв начин. Да се развиват така нещата. И сега ще ми свърши... енергията, нали? Да. Поне... Ще го удрам с финиерчето. Уау. Имам чувство, че тук ще умра. Който си мисля, че тази игра не е напрегната, пак да помисли. Не знам просто... Така да се по-успокоим малко. И да видим какво има в къщата. Така, въже не ми трябва. Лепило не. Сега няма смисъл него. Така, този торч ще го вземем. Да. Няма нищо интересно. Трябва да намеря, вече абсолютно съм сигурен, че трябва да намеря такава клиника за лекарства, за антибиотици. Но наистина се нуждая от това, защото съм доста зле. Добре, ами... Добре, пак нищо не се вижда. О, добре, това зомби ми изкара къла. Ако успя да блъсна някое, ще е супер. Ето така. Ти да спрем. Имам чувство, че ръщата спира по-добре от спирачките. Така. Този го убихме.
И тук тези ще ги убием също. О, не. Не ми казвай, че отново съм заклещен. Добре, това... What the fuck? Добре. Така. Явно отново пак ще умра. Затова просто бягай. Така. Не знам, но аз съм под голямо напрежение в момента. Така че ще се видим на сутринта. Аз няма да прибързвам за сега нищо и ще изчакам да стане ден. Така. Да се успокоя. И да, както виждате, съм на плюмка кръв. Тая игра! За хората, които си мислят, че оцеляването тук е лесно, ами, мога да кажа само едно. Помислете пак. И тогава ми кажете. Но ще се боря до последно. Чупиха ми колата. И ще си отмъстя за това. Няма това гълче, просто е безмислено. Няма нищо в него. Няма аптека. И... не знам какво ще правя. Добре, и това зомби как ме видя, как ме подгониха и двете зомбита, просто не знам. Но онова, което идва отзад, сигурно ще ми разкаже играта и просто ще умра тук и сега. Да. За малко да умра. Тук отзад има пречака още на зомби и вече не знам какво става с тази игра. Така че просто може да се каже, че съм... доста зле. Но важното, което е, още не съм мъртъв. И няма да се предам. Така че да. Няма да се предам да умра толкова лесно. И ще взема този чук, тъй като тази лопата вече се... аз имам даже два. В единия не ми трябва. И така, както виждате, съм на 1% живот. И не знам какво ще правя от тук нататък. Виждате, разследване си някои неща. Което означава, че тук има... О, добре. Този сок е много, много зле. Но нямам абсолютно нищо друго, така че трябва да го изпия. Нямам просто друг вариант. Няма друго какво да направя, така че трябва да го изпия. И да, смятам това да е за този епизод. Надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се за нас и харесайте клипа. И до скоро!